Здравейте, дами и господа, ние сме вече сериозно. Здравейте, дами и господа, ние сме Gameplay BG. Днес снимаме с един... Skyward съм, нямаше, не мога да се кръсна в YouTube така и затова се кръсти Gameplay BG. И така, днес ще се похваля с моя премиум акаунт. Ето това е май скин. Ето вижте го отзад. Ето, супер е, нали? Който иска този премиум акаунт, никога няма да го получи. Моя де. А ако искате премиум акаунт, купете си 30 лева от Minecraft сайта. И добре, това беше от нас, довиждане.